Как сте? Очакване. Отиваме да се разходим към трите чими, а Лео ще чака тук в кемпера. Сега ще вземем една моторна шейна и ще не изкачи до 3 чими, защото е затворен пътя. Там ще разгледаме около 2-3 часа и ще се върнем при Лео, че ще е огладнял вече. Решихме да вземем моторна шейна. Цената е 30 евро на човек, отиване и връщане. И ще ни изкачи до горе на паркинга до трите чими. Около 20 минути ще пътуваме догоре. Сега ще изчакаме около 5-6 минути моторната шейна да съберат 4 човека и тръгваме нагоре. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby I got you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby I got you. След около 20 минути преход с шейните се качихме до хижата Ауронсо, която е на 2333 метра надморска височина. И сега ще отидем да разгледаме и да поснимаме от другата страна на трите чими зад техния гръб, защото до другото място се върви около 2-3 часа през зимата. Седнахме да изпием по един чай. Веси все още снима таймлапс, а аз съм на тая перфектна гледка. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Sleep, hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we